Здравейте! Ще ми кажете ли как се казвате и на колко сте години? Да, аз съм Иво. Аз съм Бояна. Добре, много ми е приятно. Колко години сте? Аз съм на 10. И аз също. Чудесно! А какво продавате днес? Маниста, сладкини, чушки и от забокси различни работи. Кой трябва да си купи вашите продукти? Деца, момиченца? Хората всички. Всички хора. А какво ще направите с парите, ако продадете неща? Аз събирам пари да си купя телефон. Аз Не знаеш още. не знам. А какво искате да станете като пораснете? Мисля, че аз искам да се занимавам нещо с науката. Аз неща за ръчни. Чудесно, благодаря ви много. Успех! Участвайте в детски пазар и във вашия град. Очакваме ви до скоро!